Докато вие чакате, други деца вече преобразяват света. Вижте как техни връстници създават невероятни дигитални чудеса и оцветяват бъдещето си, докато вашето дете може би се чувства оттъкчено в сивотата. Не изоставайте. Бъдещето се пише от онези, които смеят да създават днес, а времето тече. В този безцветен лабиринт едно дете открива нещо забравено. Скрито сред прашните сенки на миналото, то намира древен гримуар, реликва, която пулсира с непозната, притегателна енергия, чакаща да бъде отключена. Страниците не крият приказки, а тайни формули. Странни символи и скоби, които изглеждат като езика на боговете. Детето разбира, че това не е просто четене, а покана да пренапише правилата на реалността. С първата написана команда невъзможното се случва. Сивото става червено. Обикновеният текст издига невидими стени. Детето вече не е наблюдател, а архитект на собствената си защита, владеещ силата на сътворението. Увереността расте с всяка нова дума. То вече не променя само детайлите, а целия хоризонт. Една команда и слънцето изгрява по негова воля, връщайки цветовете и живота в един свят, който е бил мъртъв. Но тук е големият обрат. Това не е древна магия. Символите не са руми, а езикът на бъдещето. Гримуарът е знание, а магическата пръчка е клавиатурата, която превръща мисълта в действие. Тези заклинания са кодът, който управлява нашия модерен свят. Детето осъзнава, че програмист е съвременната дума за магьосник. То вече не просто играе, то гради кариера, бъдеще и увереност, които никой не може да му отнеме. Тази магия е реална и достъпна за всяко дете. Книгата «Младият програмист» е ключът към този нов свят. Не чакайте чудеса. Подарете им силата да ги създадат сами още днес.